За втора поредна година Хасково е част от турнето, промотиращо Международният фестивал Кукерландия. В продължение на 4 дни 3-метровите кукерски маски ще предават цветен оттенък в центъра на Хасково. Минути след като бяха поставени пред общината, артистичните инсталации вече предизвикаха интереса на най-малките. Сред първите, които се снимаха с атракциите, бе и европейският вице-шампион по бокс Емирджан Мехмед. Самите автентични кукерски маски са били изработени през 2011 година. Колегите от исторически музей са ги изработили. Имаме на 20 маски изработени. Тук при вас сме представили 3 от маските. По стар обичай, кукерството се използва за прогонване на злите сили. Такива, според минувачите, не липсват в последно време около местната администрация. Затова са маските и Кукерландията, да изгоним злото и да посрещнем пролетта с добро. Кукерските маски ще останат пред сградата на община Хасково до 15 февруари включително. След това експозицията продължава пътя си към Бургас и Сливен. Международният фестивал Кукерландия тази година ще се проведе от 22 до 25 февруари в Ямбол. В последните два дни ще бъде състезателното дефиле на всички маскирани участници.